Здравейте и добре дошли в канала на Avon Green Box. Аз съм Валерий и в днешното видео с Ивана ще ви дадем някои много полезни съвети за това как да се грижим за устните си през зимата. Знаете, че сега е малко по-специфично, навън е студено. Не само кожата, но и устните се изсушават страшно много. Така че освен да пием много вода, трябва да се погрежим и с други неща. Първото нещо, което ще ви покажа аз, е как да си направим сами вкъщи с подръчни материали маска за устни. Знам, че звучи странно и не много хора може би го правят, но според мен, освен че е вкусен, е и много приятен процес, след това устните остават много меки. Пожелавам ви приятно гледане! За маската за устни ще ни е нужна някаква малка купичка, в която да смесим малко киви и малко мед. Кивито е много полезно не само за хапване, но и за маски. Виждала съм такава маска и с авокадо, което също има много полезни свойства. В момента имам киви, затова правя тази. Но и двата варианта са доста добри. Сега просто намачкваме или пасираме. След като маската е готова, я оставим за малко в хладилника. Оставих маската за няколко минути в хладилника, защото така се усеща по-приятно на устните, когато е охладена. Взимам с пръст, преди това разбира се съм измила ръцете си, и взимам и директно нанасям на устните. Меда има хидратиращо действие върху устните. Не знам как ще издържа да не го хапна. Оставам го така, докато изсъхне. Останалата част от сместа прибирам в хладилника и мога да използвам още около седмица. Всеки ден можете да си правите такава маска. Супер лесна и бърза е. След като устните ми вече са меки и подхранени, ще използвам олио за устни, като Avon имат два варианта. Едното е чисто олио за устни с много лек цвят, а другото е блестящо. Като аз възнамерявам първо да нанеса от ето това, те и двете са от серията Avon True. Освен че изглеждат добре върху устните, мисля, че сега за предстоящите сезони, пролет, лято, ще изглежда невероятно на устните, но дори сега за по-студените месеци подхранва устните, грижи се за тях, така че освен че изглеждаме добре, в същото време се грижат за устните ни тези масла. Това е блестящото, от него ще нанеса съвсем малко отгоре. Надявам се, че моята част от видеото ви е била полезна, а сега преминаваме към Ивана. Моят следващ съвет е свързан с ексфолирането на устните. Според мен това е задължително, особено през зимата, когато устните са доста изсъхнали и особено ако ползвате като мен матови червила, със сигурност страдат от това. Затова днес ще ви покажа как да си направите домашен ексфолиант за устни. Той е супер лесен и съм сигурна, че имате съставките у дома. Съставките за моя ексфолиант са само 3. Ще ви трябва захар, кафява или бяла, мед и кокосово масло. Като кокосовото масло може да замените с зехтин или с друго ядково масло, например бадемово или гроздово, или каквото масло имате вкъщи. Много е важно да ексфолирате устните. Аз го правя през ден-два, защото моите устни доста често са напукани и се белят. За да предотвратите това нещо, е хубаво да ексфолирате устните си на няколко дни, така кожата ви ще бъде по-плътна, по-здрава и няма да имате тези неприятни сухи участъци, които никой не харесва. Да се заемаме с приготвянето на ексфолианта за устни. Подгответе си малка купичка, в която да разбъркате съставките. Аз имам ето такъв контейнер, затова ще използвам такова количество захар, което да се побере тук. Вие може да съхранявате ексфолианта в малко по-голям контейнер, че било то стъклено или пластмасово. Аз лично ви препоръчвам да избирате винаги стъклени, но ако не разполагате за момента, може да използвате и пластмасово. Така премерих колко захар ми е необходимо, вие може да направите същото. Изсипвам я в съда, за да мога да разбъркам с другите съставки. Слагам и една чайна лъжичка мед и една чайна лъжичка кокосово масло. Сега е време да разбъркаме съставките. Ето така, нашият ексфолиант е готов. Съставките са смесени. Вие може да разтопите предварително меда или кокосовото ви масло, ако са прекалено твърди, но моите се смесиха лесно, така че нямаше нужда да ги разтапям. След като сме готови с ексфолианта, е време да го прехвърлим и в контейнерчето. Този домашен скраб за устни е не само лесен, но и супер полезен за устните. Кафявата захар действа като натурален ексфолиант. Кокосовото масло, знаете, че е пълно с антиоксиданти и действа много добре на кожата. Аз лично го използвам и когато си прави домашни лосиони за тяло, така че със сигурност ще ви хареса. Пък меда помага за зарастването. Знаете, че устните ни през зимата често са напукани, белещи са, така че в момента това е перфектната комбинация за зимата.
Следващия ми съвет как да се грижим за устните през зимата е свързан с всички вас, които сте фенове на зимните спортове, било то сноуборд, ски или просто обичате да се разхождате в планината през зимата. Голяма заблуда е, че слънцето през зимата е по-слабо и не трябва да се пазим. Затова днес реших да включа в видеото и като препоръка да използвате балсам за устни с слънцезащитен фактор. Този, който аз използвам, е с много висока защита, с 30 слънцезащитен фактор. Аз ви препоръчвам да изберете такива с по-висок фактор, защото ако не са ви изгаряли до сега устните, вярвайте ми, не е приятно, на мен ми се е случвало. Затова, ако практикувате зимни спортове или прекарвате много време в планината на открито, е много важно да използвате слънцезащита не само за лицето си, но и за устните си, тъй като и те могат да изгорят. Планината не само слънцето е по-близо до вас и е по-силно, отколкото в града, но и това, че снега отразява светлината, също помага да изгорите, затова не забравяйте лицето и устните с слънцезащитен фактор, за да имате здрави устни и през зимата. Това бяха нашите съвети как да се погрижите за устите си през зимата. Надявам се, че сте открили нещо интересно и полезно за вас. Ако е така, абонирайте се за канала ни и ще се видим отново следващата седмица. Чао-чао!